Нашия традиционен турнир, посветен на името Георги, което се оказа най-често срещаното в България. 176 хиляди. 176 хиляди души. Има сериозно представителство в нашия клуб. Имаме 4 души. Да ги поздравим. Браво! Значи, трябва да кажем, че както обикновено и тази година, Георги Рангелов, Куков, Илов, Динев са се подготвили сериозно. Това се усеща. Ето се усеща. И това не е случайно. Не защото искат да ни направят някакво особено впечатление, а защото имат специално отношение към този клуб. Така ли? По тази причина те сега ще получат награди и ще раздадат награди. От името на нашия клуб искаме да ги наградим с нещо символично. Къде си, бе, Сашо? Къде се скрива? Сашко. Ще им подарим по една... Всичко за горка ли? Така. В чест на Митко. В чест на Митко Алексиев. Който си дойде от Москва и в това няма нищо случайно. По една кърпа и по една шапка за горка. Да славят името на клуба и на Загора.